Здравейте хора, аз съм Зард без да днес ще направим предизвикателството Fuck me kill, тъй като миналия клип не стана хубав, пак го качих, но пак ще го направя сам, защото няма никой при мен. Някой друг клип може ли с други хора, дали? Да, сега. Борис дали? Жан-Клод Ван Дам. Утре ще ми вземат кръв. Що? Как? Нали? Да. Ти не трябва да си пила кафе, нали? Нищо не трябва Без да захар. Без захар кафето. Ники Минаж! Сега какво ще правя с тази Годзила? Значи ще убия Жан-Клод Ван Дам. Малко ще ми е трудно. Шмо! Значи ще се оженя за Борис Дали и ще факвам Ники Минаж. Колко? Шакира, Гала. Значи, кой ти потуши калените тикат? Как ами те от миналата година тикат? И Мария Илиева. Аз за кой исках да ги взема тези бутуши, но утре ако се обадят, взимам ги хич. Няма да се замисля, аз няма какво да ходя. Стоя ли кой? Значи сега ще убия Гала. Ще оженя за Мария Илиева. И ще фака Шакира. Фики, он е гей от Big Brother, изобщо му закача и шочи по урия. И 100 кила. Значи със сигурност ще убие гей от Big Brother. Не, аз го дадах на детето. Ще факам Фики. Ще оженя за 100 кила, защото е богат. Имам 50-20 ти хляб да взема. Чакай малко, вземи чантата не. Криско. Трябва да имам доктори, ама жълти. Жълти, мелти, батър ги вкара. Хитлер. Аз ще ги дам пак. Василий тогава първо ще направи. Веселин Маринов. Добре, ще факам Хитлер, защото ще стане известен. Аз стига, кой няма да знае човек, който да фака Хитлер, аз стига. Ами значи, се оженя за Криско и ще убия Веселин Маринов. Още останаха за мен, ти казвам. Хайде, Росене, или вътре, или вънка, или вътре. Тръгвам, хайде чак. Хайде! Биляна. Нещо да правиш няма лъжо. Евгений Минчев, пак он е гей от Big Brother. С кой ще опънеш те найденици? Ще ги препочем на лъжо. Алисия, Гея и Билянка. Добре, ще убия он е гей от Big Brother. Билянка е с тебе са предплатката. Дали ще стане макинче да ги препочем на меса? Ще се оженя за Алисия. Стане бе. Да. Ама има масма. Масма няма да го обържиш маска ще видиш. Има олио, има от риба, толкова не мериш много на риба. Азиз, мале. За кой Азиз бе? Си Ендо. Кой знае кой ще е? Да, Бойко Борисов. Ще убия Бойко... О, не. Ще убия Азиз, ще факам Бойко Борисов, защото ще стане известен. И ще се оженя за Ендо. Фака ю! Неправителствената гледна точка. Нека да има нова техника, но да се плаща разумно, защото поддръжката струва 2-3 пъти по-скъпо. Бързо да вземеш комисионите. Лили Иванова. Ако решиш да не ги вземеш,
Преслава и Силвия. Значи убия Лили Иванова. За размразяването. Съжаление за Преслава. Ще направо са леки. И Силвия с тебе. В найлона или ги оставя? Двата са предплатата. Трябва да ги извадиш от Окей. Върнаме още няколко си. Миро. Ох, не. И днес ще върти колелото Генико! С пишка под него. Генико има пишка под него. Веселине, престани с тези глупости, Веселине. Сериозно. Мъч. Значи ще убия Миро. Въпреки студа, десетки смелчаци Шаф. се Бога изкочи в гледаната вода за кръста. Кърджали и Пакам християни. Генико. И колкото за неща ще се оженя за Мъч. Традицията беше Да, толкова променена, ужас. че дори начало на Ужас. шествието за Ужас, кръстопечат. ужас, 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 ужас. Сега. Лиана. Добре. Зендая. Иво Холд. Значи ще убия Иво Холд. Съжаление за Зендая, защото така искам. И... Янче, тебе 30 предплатката. Хората не знаят кой означава това. Шрек. Галин. Ох, не. Веско. Себе си. Добре. Ти известен ли си, бе? Че не съм ли? Значи, ще се оженя за себе си, защото на себе си имам И ще убия Шрек. И... въпреки колкото да не искам, ще факам Галин. И окей, хора, това беше от мен. Аз бях Зарда без БГ и чао!